Пазарът на хранителни добавки е 200 милиарда годишно и расте. Аз съм Андрей. Тук говоря за пари, рационалност и как да не те лъжат. Днес темата е директна – хранителните добавки. Кое работи, кое е маркетингова помия и как е построена цялата система, за да вади пари от джоба ти. Ще бъда конкретен, ще ползвам числа и ще ти кажа неща, които инфлуенсърите с линкове за отстъпка в биото никога няма да ти кажат. Започвам от тук. 1994 година. В САЩ на пазара съществуват около 4000 продукта хранителни добавки. Днес са над 80 000. Само в Европа пазарът е между 35 и 55 милиарда долара годишно. Глобално около 200 милиарда. И се очаква да удвои размера си до 2033 година. Това не е индустрия, която расте, защото хората изведнъж станаха по-болни или по-дефицитни. Расте, защото е изключително печеливш бизнес, построен върху страх, несигурност и много добре таргетиран маркетинг. Ако ти кажа, че един продукт може да се произведе за 3 евро и да се продаде за 30, ти ще ми кажеш, че е нормално, бизнесът така работи. И ще си прав. Но когато разбереш как точно е построена тази машина, кой печели, кой плаща и какво реално получаваш в замяна, нещата стават по-интересни. Преди COVID добавките бяха нишов пазар за спортисти, за хора с конкретни дефицити, за ентусиасти. После пандемията стана катализатор. Хората масово купуваха витамин С, витамин Д, цинк за имунитета. Компаниите удвоиха приходите си за една година и индустрията никога повече не се върна към предишните си нива. Резултатът е прост. Днес добавките не са нишов продукт. Те са почти задължителен атрибут на съвременния живот. Отиваш в аптека, в супермаркет, в онлайн магазин, навсякъде рафтовете са пълни. Отиваш в YouTube или в подкаст, половината реклами са за добавки. Следваш фитнес инфлуенсър, той има код за отстъпка и лично препоръчва 10 различни продукта. Всичко изглежда нормално, нали? Всичко изглежда полезно и точно тук е капаната. Нека започна с едно просто число – 90%. Толкова е брутния марж при премиум растителна капсула. Производство, тестване, опаковка около 3 евро. Продажна цена 30 евро. При протеинов прах производствената цена е между 5 и 15 евро за кутия. Продава се между 30 и 60. Herbalife, една от най-известните компании в бранша, оперира с брутен марж от 78%. Nature Sunshine 71%. За сравнение, средния марж в хранителната индустрия е от 3 до 5%. Добавките буквално са едни от най-печелившите легални бизнеси, които може да стартираш с 20 000 евро начален капитал. И тук идва следващата логична стъпка. Ако маржовете са толкова високи, компаниите могат да си позволят да платят много добре на хората, които ги рекламират. Нека поговорим за инфлуенсърите. Типичната комисионна при добавки е между 15 и 30% от продажната цена. При някои марки достига 40%. За сравнение, например, Amazon плаща 1 до 5% за повечето категории. И ето защо всеки фитнес ютубър, всеки подкастър, всеки инстаграм коуч продава добавки. Финансовата логика е кристално ясна. Вземи зеленият прах, който чуваш рекламиран буквално в половината английски подкасти. Продуктът струва 79 евро на месец. Инфлуенсърът получава 20% комисионна или 16 евро от всяка продажба. Ако клиентът остане с абонамент за 6 месеца, инфлуенсърът е спечелил близо 100 евро само от един човек. AG1 харчи приблизително 2,2 милиона долара месечно само за подкаст реклама, само за подкасти. Марката Ritual е работила с над 600 създатели на съдържание в YouTube и подкасти, достигайки аудитория от 223 милиона души. Не е маркетинг, това е армия. Моделът изглежда така. Продукт с 80% марж, 20 до 30% комисионна за инфлуенсъра, инфлуенсърът го рекламира като личен избор и лично откритие, слушателят купува, всички печелят. Освен слушателя, разбира се. Той получава продукт, който вероятно не му трябва. И тук е важното. Инфлуенсърите не лъжат непременно.
Много от тях наистина вземат продуктите, наистина усещат нещо, но финансовият стимул е огромен и почти никога не се декларира достатъчно ясно. Изследвания показват, че 85% от рекламните публикации за добавки в социалните мрежи не съдържат ясно разкриване на платено партньорство. Най-добрият пример е Андрю Хюберман, PhD невролог от Станфорд. Подкастът му е номер 1 здравен подкаст в Spotify. Цитира изследвания, изглежда обективен, хората му вярват. Същевременно е партньор на Momentus, спонсориран от AG1, LMNT, Inside Tracker и десетки други. Публичният му списък с добавки включва над 10 продукта дневно: омега-3, NMN, креатин, тонгат, али, магнезий, треотат, агипенин, елтеанин, алфа-GPC, витамин D3 и K2, родиола, розеа. Десетки уебсайтове публикуват неговия списък с афилиейт линкове. Цяла вторична икономика, построена върху авторитета на един човек. Дейв Аспри, самопровъзгласилият се баща на биохакинга, твърди, че взема 150 добавки дневно. Питър Атия, автор на бестселъра Outlife, чиято практика за дълголетие струва до $250,000 годишно. Всеки от тях генерира милиони директно или индиректно от продажба на добавки. Сега добавям и последната брънка в тази верига – производственият модел. Голяма част от пазара работи на принципа на частното етикетиране. Производителят има готова формула, инфлуенсъра или малката компания просто слага своя етикет или бранд. Разходите за научни изследвания са практически нула. Целият бюджет отива в маркетинг. Затова пазарът е наводнен от идентични продукти под различни имена, всеки с различен инфлуенсър, всички с различна история, но съдържат едно и също нещо. Ето как е построена машината. Всичко е рационално от бизнес гледна точка и всичко е насочено срещу теб като потребител. Добре, машината е ясна, но остава въпросът защо работи. Защо толкова умни хора купуват продукти, които не им трябват? Отговорът е в психологията и той е по-интересен от самите продукти. Има едно изследване, което ми се струва изключително показателно. Участниците, които вярвали, че са взимали мултивитамин, а всъщност са взимали плацебо, показвали 3 неща. По-малко желание за физическо натоварване, предпочитане към бюфет вместо здравословна храна и изминали по-малко крачки в рамките на деня. Феноменът се казва илюзорна неуязвимост. Хапчето създава фалшиво усещане за здраве, което психологически разрешава нездравословно поведение. Пушачи, които вярвали, че са взели добавка, пушили повече цигари от контролната група. Парадоксът е пълен. Добавката, купена за здраве, директно те кара да се държиш по-нездравословно. Но защо изобщо стигаме до там, че да купим? Доктор Джонатан Брикър от Фред Хъч Cancer Center го формулира ясно. Хранителните добавки не са само биологични интервенции. Те са психологически интервенции. Действат като застрахователна полица. Дават усещане за контрол в свят, който много неща излизат извън контрол. Вземаш хапчето и се чувстваш, че правиш нещо за здравето си, дори когато не е необходимо. Маркетингът използва това умело. 3 механизма работят систематично. Първият е страхът от дефицит. Тялото ти е дефицитно на нещо, винаги на нещо. Магнезий, цинк, витамин D, омега-3, колаген, коензим Q10. Индустрията разтяга легитимната концепция за субклиничен дефицит до всеки витамин и минерал, защото това продава. Ако всеки е дефицитен на всичко, всеки трябва да купи нещо. Вторият механизъм е FOMO – страхът от пропускане. Виждаш инфлуенсър с 10 добавки в сутрешната рутина. Той изглежда добре, енергичен, фокусиран и се питаш дали не губя нещо, задето не взимам същото. Изследвания с проследяване на погледа показват, че вниманието на потребителя към лицето на инфлуенсъра директно се превежда в доверие и намерение за покупка. Хората изграждат парасоциални връзки, едностранни емоционални отношения с тези личности. Препоръката на инфлуенсъра не се усеща като реклама, усеща се като съвет от приятел. Третия механизъм е плацебо ефектът. И тук трябва да съм точен. Плацебо ефектът е реален. Изследване на Instead показва, че хора вярвали, че са изпили енергийна напитка, показали по-добри когнитивни резултати независимо от реалния й състав.
При спортисти плацебо напитка за представяне довела до 1,5% подобрение в скоростта. Цикълът е затворен. Маркетингът създава вяра, вярата предизвиква реални субективни подобрения, ендорфини, допамин. Подобрението потвърждава вярата и купуваш пак. Чувстваш се по-енергичен след добавката. Може и да си се почувствал по-енергичен и без нея, но сега ти е трудно да разделиш двете. Има един интересен парадокс, открит от доктор Сара Кърк. Хората, които най-вероятно взимат добавки, са тези, които най-малко се нуждаят от тях. Те вече тренират, хранят се добре, спят достатъчно. Добавките са тяхната застраховка върху вече добра основа. А хората с реални дефицити и лош начин на живот рядко купуват добавки. Те се хранят лошо и не спят достатъчно. Сега минавам към регулациите, защото без тях картината не е пълна. В САЩ ключовият закон е от 1994 година. Той класифицира добавките като храна, не като лекарство. Практическият резултат е следният. Компаниите не трябва да доказват нито безопасност, нито ефективност преди да пуснат продукт на пазара. FDA трябва да докаже, че продуктът е опасен, за да го свали. Тежестта на доказване е обърната. Разрешени са така наречените структурно-функционални твърдения, т.е. подкрепя имунната система, допринася за здравето на ставите. Единственото условие е малък надпис на опаковката. Това твърдение не е оценено от FDA. В Европейския съюз системата е значително по-строга. Европейският орган за безопасност на храните изисква научно доказателство за всяко здравно твърдение. От над 2300 подадени претенции, над 70% са отхвърлени. Одобрени са около 260. За пробиотиците е одобрена една претенция от 355 подадени. Тоест в Европа маркетингът е ограничен, но има вратички. Около 1548 твърдения за растителни екстракти са в изчакване от 2012 година. Европейският орган за безопасност на храните е спрял оценката им и компаниите ги използват в правно нестабилната сива зона. Освен това, контролът върху онлайн рекламата и инфлуенсърския маркетинг е слаб и в двете системи – европейската и американската. В България режимът се управлява от БАБХ. Всеки продукт трябва да е регистриран преди пускане на пазара. Процедурата е 17 дни. Проверява се етикетът, но БАБХ не извършва рутинни лабораторни тестове за всяка партида, което означава, че съответствието между съдържанието и етикета не е гарантирано, особено при вносни продукти от извън Европейския съюз. И тук стигаме до нещо конкретно. В международно изследване 14,8% от тестваните добавки съдържат анаболни стероиди или деривати като замърсяване. Не е рядка екзотика. Почти всеки седми продукт. Системата е проектирана по начин, който позволява всичко това да се случи. Маржовете са огромни, регулациите са меки или трудни за прилагане, а психологическите механизми работят. Перфектната комбинация за индустрия, която продава надежда. Сега навлизаме в практическата част, без теория и психология, само наука и числа. Разделям всичко на 3 групи – работи, надценено и пълна помия. Започвам с трениращите, после минавам към всички останали. За хората, които тренират, ето какво наистина има смисъл. Креатин монохидрат. Това е най-изучаваната добавка в историята на спортното хранене. Международното дружество по спортно хранене го определя като най-ефективната хранителна добавка, достъпна за атлети. Мета-анализ от 2024 година с 23 рандомизирани контролирани проучвания показва значително увеличение на силата и чиста мускулна маса от около 1,37 кг при комбинация с тренировка. Безопасността е потвърдена в проучване с продължителност до 2 години. Дозата е проста – 5 грама дневно. И ето кое ме забавлява в цялата тази история. Тази добавка с категорично доказана ефективност струва около 10 до 20 евроцента на ден. Буквално е по-евтина от кафето. Следващата добавка е протеин. Така, той е полезен, но само ако не покриваш дневната си нужда от храна. Препоръчителното количество за трениращи хора е от 1,4 до 2 грама на килограм телесно тегло. Ако ядеш достатъчно пилешко, яйца, риба и млечни, допълнителен шейк няма да направи значителна разлика. Анаболният прозорец, за който толкова се говори тези 30 минути след тренировка,
пий шейка или губиш мускули, е маркетинг. Анаболният ефект от тренировка продължава поне 24 часа. По-важното е равномерното разпределение на протеина през деня. Следващата добавка е кофеин. Подобрява издръжливостта с 2 до 3% и мускулната сила. Последователно и добре доказано. Дозата е 3 до 6 мг на килограм телесна маса. 30 до 60 минути преди натоварване. И тук идва най-важното уточнение. Не е нужно да купуваш скъп прах с красива опаковка. Чаша кафе за 30 евроцента върши работата. Следваща добавка – бета-аланин. Има умерен ефект и е най-полезен за високоинтензивни усилия от 1 до 10 минути. Бойни спортове, гребане, средни дистанции. Има един страничен ефект – изтръпване на кожата. Маркетингът го рекламира като знак, че продуктът работи. Но това е лъжа. Изтръпването е безвреден неврологичен ефект без никаква връзка с ефективността. Това е практически целият списък с категорично доказани спортни добавки. 4 позиции. От тях кофеинът го получаваш от кафето, протеинът от храната, ако се храниш правилно. Реално купуваш само креатин и евентуално бета-аланин. Сега минавам към надцененото. Колаген застави. Едно проучване с 147 атлети показа намаляване на болката при 10 грама дневно. Има нещо, но колагенът е нискокачествен протеин, беден на левцин, без триптофан, не стимулира мускулния синтез. Пазарът на колаген е около $2 милиарда и е движен главно от маркетинг за красота, не от солидна наука. Следващата добавка е омега-3, но като спортна добавка. Може да намали субективната мускулна болка, но не намалява възпалителните маркери и не води до мускулна хипертрофия. Полезна е за общото здраве, но за фитнеса е надценена. Сега идва интересната част. Масово рекламираното, агресивно маркетираното, скъпото, което е пълна помия. Първата такава добавка е BCAA – разклонените аминокиселини. Може би най-голямата измама в спортното хранене. Международното дружество по спортно хранене не ги препоръчва за мускулен синтез, цитирайки ограничени доказателства и противоречиви резултати. Австралийският институт по спорта ги класифицира в група С, т.е. без научна подкрепа. Систематичен преглед от 2022 година с 24 проучвания заключва, че ползите за представянето и телесния състав са пренебрежими. Логиката е проста. За да синтезираш мускулен протеин, ти трябват всичките 9 есенциални аминокиселини. BCAA доставя само 3 от тях. 20 грама суроватъчен протеин вече съдържа около 5 грама BCAA. Ако ядеш над 1,6 грама протеин на килограм дневно, BCAA са буквално изхвърлени пари. Но изглеждат добре, пакетирани са красиво и се продават на всеки ъгъл. Следваща добавка е тестостеронните бустери. Трибулус, феногрек, D-аспартамова киселина. Систематичен преглед на трибулус заключва директно. Доказателствата сочат, че не е ефективен за повишаване на тестостерона при хора. При анализ на 50-те най-продавани тестостеронови бустери с 109 уникални съставки, само 25% имат данни за каквото и да е повишение на тестостерона. 10,1% от продуктите всъщност го намаляват. 18,3% не показват никаква промяна. И дори ако дадена съставка повиши тестостерона с 10 до 15%, това е в рамките на нормалното физическо колебание. За реален мускулен ефект от тестостерон са необходими суперфизиологични нива. Тези нива се постигат само с анаболни стероиди. Никоя билкова капсула не го прави. Никоя. Следващите добавки са фетбърнери и термогенезиси. Метаанализ с 21 проучвания показа, че ефектът е статистически неразличим от нула. Добавките за отслабване се представят по-зле от обикновена диета и упражнения. Единственият активен компонент в повечето фетбърнери е кофеинът, който получаваш от кафето. Но има и нещо друго по-важно тук. Предтренировъчни и термогенични продукти имат 1,75 пъти по-висок риск от смърт или животозастрашаващи нежелани реакции спрямо другите категории добавки. Така, плащаш повече, получаваш по-малко и рискуваш здравето си. Следваща добавка – глутамин. Метаанализ от 2019 година заключава: глутаминът няма ефект върху имунната система на атлетите, аеробното представяне и телесния състав. Тялото произвежда достатъчно глутамин само.
Получаваш го в изобилие от всяка нормална диета. Детокс добавките. Черния дроб и бъбреците детоксикират тялото. Нито една добавка не детоксикира нищо. Абсолютен маркетингов боклук. Нещо повече, детокс добавки са причинявали токсичен хепатит поради неясни билкови екстракти. Купуваш продукт с думата детокс на опаковката и увреждаш органа, който се грижи за детоксикацията. Сега минавам към нетрениращите, защото и тук картината е конкретна. Витамин D – единствената добавка с категорично оправдание за повечето европейци. Данните са ясни. 40,4% от европейците са под прага на дефицит. В Германия конкретно 57% от мъжете и 58% от жените. Скандинавските страни имат по-ниски нива на дефицит от Южна Европа. Швеция е под 1% благодарение на политики за обогатяване на храни. В Гърция, Кипър и Испания дефицитът достига 70 до 83%. Разумната доза е между 800 до 2000 IU дневно през зимните месеци. Идеално е да направиш кръвен тест преди да започнеш високата доза. И тук е важно да бъда точен. Голямо проучване на Vital с почти 26 000 участници показа, че 2000 IU дневно не намалява значително сърдечно-съдовите събития или честотата на рак. Витамин D не е панацея, но за костното здраве ролята му е безспорна и дефицитът е реален. Витамин B12 – задължителен за вегани без опция. Сред несуплементирани вегани между 52 и 92% имат дефицит. Дефицит на B12 причинява увреждания, някои от които са необратими. Ако си веган и не приемаш B12, приемаш ненужен риск. За месоядците не е необходим, освен при напреднала възраст и доказан проблем с усвояването. Магнезий – реален проблем на ценен маркетинг. Около 31% от световното население не приема достатъчно магнезий от храна. В Германия средният прием е 200 до 250 мг при препоръчителни 300 до 420. Това е реален проблем. Но маркетингът твърди, че магнезият лекува мускулни крампи и подобрява съня. Преглед с 11 проучвания установи, че магнезият не намалява значимо честотата или тежестта на крампите. За съня доказателствата са слаби до умерени. Ако решиш да суплементираш, формата има значение. Магнезиев цитрат или глицинат. Оксидът е евтин и практически безполезен. Мултивитамини – най-продаваното с най-слаби доказателства. 28 до 32% от целия пазар. Проучването Космос с над 21 000 участници не установи ефект върху сърдечно-съдовите заболявания или рак. Немският BFR и EFSA са категорични. Балансираното хранене покрива нуждите на повечето хора. Ако се храниш добре, мултивитамините се пари на вятъра. Ако се храниш зле, по-добре коригирай диетата, не я компенсирай с хапче. Витамин С за имунитета – класическото преувеличение. Истинският дефицит на витамин С, скорбут, е изключително рядък в Западна Европа. Мегадози от 500 до 1000 мг нямат доказан ефект за добре хранещи се хора. Тялото просто отделя излишъка, купуваш скъп витамин и произвеждаш скъпа урина. И така, резюмето е кратко. Ако тренираш, креатин, протеин, ако диетата не е достатъчна, кофеин от кафе. Всичко останало е или безполезно при нормална диета, или има толкова малък ефект, че не оправдава цената. Ако не тренираш, витамин D през зимата, B12 ако си веган, евентуално магнезий при лоша диета. Всичко останало е от слабо доказано до пълен маркетинг. Парадоксът е показателен. Най-ефективните добавки са и най-евтините, а най-скъпите и най-агресивно рекламираните почти винаги са тези без доказателства. Искам да завърша с нещо, което смятам за по-важно от всички числа и изследвания. Индустрията за $200 милиарда не процъфтява, защото продуктите работят. Процъфтява, защото страхът работи, надеждата работи, плацебо ефектът работи. И финансовите стимули са наредени така, че всеки в тази верига, производителят, инфлуенсърът, аптеката, печели от твоята несигурност. Всеки път, когато някой ти препоръча добавка, си задай един въпрос. Колко печелил от тази препоръка? Не го питай директно, просто го имай предвид, защото разликата между съвет и реклама в тази индустрия е размита до степен, в която почти не съществува.
Реалната картина е проста. Наистина работещите добавки са очудващо малко и очудващо евтини. Креатин, протеин, ако диетата не е достатъчна, кофеин от кафе, витамин D през зимата за повечето европейци и B12 за веганите. Това е практически целият списък. Всичко останало живее в спектъра между надценено и пълно измама. Аз живея в Германия. Аптеките тук са пълни с добавки. Супермаркетите са пълни. Интернетът е пълен. Изкушението е навсякъде и добре опаковано. Но след като разбереш как е построен моделът, кой произвежда за 3 евро и продава за 30, кой получава 40% комисионна от всяка бутилка, кой използва психологическите ти уязвимости срещу теб, решенията стават значително по-лесни. Единственият реален дефицит, от който страдат повечето хора, не е витаминен, той е информационен и за него няма хапче.